сме едно нормално средно статистическо българско семейство. Да, ние за сега се чувстваме добре, сме доволни, сме усмихнати и щастливи и така от време на време поглеждаме в други посоки за чужбина, но така често се завръщаме насам и казваме, не, за сега тук ще останем, защото се чувстваме добре. Най-голямата драма на лекарите от нашето поколение, на нашите години е дали да останат тук или да заминат. Това е драмата. И за радост и за съжаление не знам кое е хубаво, дали да остават или да заминат, но по-голямата част заминават. Така че драма за отделния български лекар на нашата възраст няма, но ще има за здравеопазването, за държавата като цяло. И както в Англия, Франция и Германия, навсякъде липсват лекари. Много е дълъг етапа на обучението на един лекар. Инвестицията е твърде голяма в отделния човек. И много малко хора са съгласни да поемат по този път. Затова се оголват съответно и здравните системи на тези държави, но тези държави, за разлика от нашата, могат да предложат добри условия за развитие на младия лекар, добро финансово обезпечаване, добра перспектива за неговото развитие. Нещо, което тук бих казал, че изобщо няма перспектива. В момента може би чакам добро стечение на обстоятелствата, за да взема решението да замина в чужбина, защото все още има други неща, които ме държат в България и така. Ами преди години аз имах конкретно предложение за Франция, но така се случиха нещата, че не отидох и останаха така отворени вратите. А сега, ако решим да заминаваме, със сигурност ще е заради децата, заради инвестицията в тях. Смятаме, че може би малко по-добро образование ще има и всичко ще бъде малко по-уредено. По-голям процент от хората, които са завършили медици, заминават в чужбина и съвсем не остават хора, които тук лекари заминават от всякъде. Да лекуват. От скандинавските държави заминават за Англия, от Англия заминават за Щатите, от Германия отива в скандинавските държави. Насам няма поток. Когато стане вакуум, в системата не може да има вакуум. Тоест, ако останат по-малко лекари, те са по-добре платени. Като станат по-добре платени, това място много добре ще се запълни от лекари, които ще се върнат. Така че системата няма как тя се саморегулира. Това е едно динамично равновесие, което не бива толкова администрация. Държавата остана без лекари или каквото и да е. Никога не съм предполагал, че ще почна да се занимавам с сърдечна хирургия, тъй като не съм познал сърдечната хирургия. Като студент много малко представа добиваш, но парадоксално това беше единствения начин да дойда в София, в екипа на моята болница. Постепенно с времето заобичах тази специалност. Заради бързия резултат, който се вижда при нея, когато един терапевт лекува един пациент, го лекува с месеци, с години, докато една сърдечна операция, резултатите се виждат веднага, много често още на операционната маса, дали едно сърце ще тръгне, дали няма да тръгне. Аз рецепти давам за пациентите, за здравната система и за цяло, може би политолози, социолози, реформатори могат да си изкажат. Който да питаш, всеки ще каже какъв е проблем с здравеопазването и всеки лекар, пациент или който и да ще ти даде разрешение за този проблем. Може би времето е такова. Проблеми във всякъде. В Щатите също имат огромен проблем с здравеопазването. Здравеопазването е един изключително скъп ресурс. Финанси явно няма и то не е само в България, то в глобален мащаб. Тоест обществото не е готово да плати все повече и повече за едно здравеопазване. Най-важното е един лекар да не се занимава, да не мисли за пари и да не мисли за политики в здравеопазването, за здравни реформи. Това е работа на политиците, това не е работа на лекар. Лекар не бива да се интересува нито кой му е шеф на каста, нито кой е министър на здравеопазването, нито здравни комисии и такива неща. Това са политики, това са законодателна рамка, която държавата е длъжна да осигури на обществото. Лекар има две неща, които да гледа. Да гледа своите пациенти и да гледа собственото си образование и саморазвитие. За нас е важно да инвестираме в себе си и да напредваме в нещата, които можем и умееме и знаеме. Важно е, поне за мен, да помагам на хората до толкова, доколкото мога.
И малко по-назад стои въпросът с това колко пари ще взема за това. Може би на този етап не ми е най-важното, защото смятам, че медицината е хуманност и трябва да помагаш, а не да си помислиш дали този човек ще ти плати за тази услуга и тогава да му дадеш твоята помощ. Трудно е, защото и Васко е лекар и трябва да балансираме и с неговото работно време, и с моето, и с гледането на децата. Става трудно, но намираме време за всичко. Госи, тати. Госи, моите момце. Госи, тати. На мен не ми страх. Знам, че не те е страх, тати. Тя работи на 2 места. Работи на 2 места от 8 вечер до 6 плътно. И аз взимам децата и после ходим нея да вземем. Сутрин ме остават на работа, вечер ме взимат. Въобще, движим се в комплект навсякъде. Работата си е работа, професията си е професия, но нашите деца си е нашите деца. Нашите царе, Калгани Самуил. Много често лекарът се чувства неудовлетворен, неразбран, много често обвинен от пациентите и не само от пациентите. Чувстваме се някой път обидени към, може би, злобата в обществото към професията. Не казвам, че много пъти тази злоба не е мотивирана. Има го това нещо, но не може да кажем, тия са мафията в бели престилки. Недобросъвестни хора има във всяка една професия. Хващането за ръцете доста те зарежда и дава някакво усещане за сплотеност, за някаква колективност, някакво такова, че сте всичките заедно, че правите нещо заедно. 30-40 човека се движат в една и съща посока, в един и същи ритъм. Много зарежда. Много хубаво народни танци. Нищо да е, това е вариант за чужбина, пък може и там да тръпкаме народните танци, но за сега, като сме тук, все по-рядко така мислиме за чужбина, въпреки че така има моменти, в които доста не се иска да не сме тук. Когато ти се струва, че в един момент няма да можеш да помогнеш на твоите близки и познати, защото такова финансовото състояние. Когато се движиш по улиците и минаваш през дупки и така във всички тия моменти. Но пък искаме да си останаме тук, за да си споделяме всичките хубави неща, които имаме с близките, приятелите.